Виждали сте ги сухи масла, които обещават да примахнат стрии, да изгладят целулит и дори да ви дадат красив тен. Но ако ставим маркетинга настрани, какво всъщност могат да направят тези продукти за кожата ви? Първо, нека изясним какво изобщо означава сухо масло. Това не е официален фармацевтичен термин, а козметичен. Идва от субективното усещане, нанасяте маслото и то попива бързо, без да оставя мазен филм върху кожата. Химичната основа на този ефект е високото съдържание на линолова киселина. Това е омега-6 масна киселина, която прониква по-бързо в кожата. За сравнение, маслиновото или рециновото масло имат високо съдържание на олийнова киселина, по-големи молекули, които остават по-дълго на повърхността и създават това тежко усещане. Кои масла са сухи? На първо място гроздовото с над 60% линолова киселина, най-лекото от всички. После шипковото, което освен линолова киселина съдържа и естествена форма на витамин А, трансретиноева киселина. Слънчогледовото, аргановото и жожоба, което технически дори не е масло, а течен восък, чиято структура е почти идентична с човешкия себум. Сухите масла са леки, попиват бързо и оставят кожата приятно мека. Това е факт. Но какво се случва с големите обещания, с които най-често ги продават? Че премахват стрии, че помага срещу целулит и че могат да дадат красив тен. Точно за това ще говорим във втората част. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео с образователна цел и не замества консултация с лекар.